на гора Колесолоза. Това е всъщност гора Колесолоза изсъхнала. А това са пак кучи. Тя тук се хвърлят пълта от 5 дърва и възрастта. Това трябва да го поддържа. Всичко приятел чистота. Град Пловдив, на коритото на Марица, всичко в предприятие паркова градина. Тук също е все по кучи. Довеждане. Там на далечината, където е изгорялото, където се вижда огъня, където при няколко дена ви публикувах пожарната. В момента има пожар по-надолу. Това е днеска, след малко ще се обада на пожарата.